Здравейте, приятели! Много се радвам, че днес отново ще творим заедно. Аз се казвам Мила, а вие сте в нашата рубрика Arts and Crafts at Home. Днес ще рисуваме, но познайте с какво? С боички? Да, точно така. С четка? Разбира се. Но днес ще имаме една тайна съставка и това е сол. Вие рисували ли сте с сол? Днес ще ви покажа как. Много е лесна техниката и се получават чудесни шарени картини. Ето вижте. Сега ще ви покажа и какви ще са ви необходимите материали. Ще ни трябва един бял картон, на който ще си направим своята картина, и още един, на който да изсипваме солта. Чашка с вода и четка, темперни боички, течно лепило, сол и лъжица. Това е. А сега да започваме. Първата стъпка, приятели, е слагането на лепилото. Тук може да използвате въображението си и да нарисувате любимите си фигури. Започваме, като слагаме лепилото, е хубаво да слагаме по малко повече, за да има къде след това да сложим солта. Ще започна с кръгче. Ето. И сега рисувайте на свобода, използвайте въображението си и се забавлявайте. Try your best, but you must be willing to make mistakes. You gotta have a healthy, positive attitude, but you must be willing to make mistakes. If at first you don't succeed, try again. Yes, you can. Yes, you can. I know you can. Give it all you got, please. You'll be surprised at the outcome of your energy. You can do it. You can do it. Сами виждате, приятели, колко много лепило сложих, но това е по-добрия вариант, защото сега ще има къде хубаво да се полепне солта. Сега взимаме лъжицата и солта и да продължаваме към следващата стъпка. Преди да започнем с слагането на сол, е хубаво да сме на подходящо място за това и дори да падне малко от солта, лесно да я съберем и отново да я използваме. Така че след като сме намерили подходящото място, взимаме солта и започваме да поръсваме навсякъде, където има лепило. Не се притеснявайте дори да има и отстрани, след това ще го съберем. Ето така поръсваме навсякъде обилно. Ето, че наръсих половината от картината с сол. Сега е време да изтръскаме внимателно солта, която е в повече, в купичка или в друга хартия. Ето така. Внимателно. Изтръскваме и виждаме, което се е залепило. Тази сол сега няма да изхвърляме, а ще използваме за другата част на картината. И ето, с останалата сол поръсихме и другата част от картината. Сега отново изсипваме солта. Внимателно. И картината
е готова. Сега продължаваме с боичките. Оцветяването на солта е много лесно. Единственото, което трябва да знаете е, че хубаво да използваме повече вода, за да има къде да попива. Ето вижте, ще започна с най-светлата боичка, взимам си жълто, натапям във вода и след това оставям да попие в солта. Виждате, приятели, колко много вода използвам. Хубаво е, наистина, буквално да капе от четката, за да може хубавичко да се попие в солта. И ето, моето слънчице е готово. Сега продължавам и с другите фигурки. Използвайте различни цветове и се забавлявайте. Видяхте ли колко лесно стана оцветяването? Сега я оставаме да изсъхне и картината е готова. Благодаря ви, приятели, че бяхте заедно с мен. Надявам се, че много ви хареса идеята за рисуване с сол. Ще се радвам, ако ми изпратите вашите картинки, как са се получили. Чао от мен и до скоро!